Здравейте, приятели на риболова! Днеска съм намирам в село Капиново, тук на рибното стопанство. Утре ще има състезание. Дойдох да направя една тренировка преди състезанието. Има много шарани. Ловя на щека 13 метра. Сега ще се опитам да фана един. Вече към края на деня. Полових се днеска. Имам около 7-8 риби. Стрелям пелетки от време на време и царевица. Кълване беше на каракуда. Шараните вземат доста предпазливо. Ето къде може да видите къде рови тук шарана. Има доста риби в язовира. Закачих каракуда. Ето това са каракудите, но трябва да се ловят шарани. С каракуди може да се направи добро класиране. Стрелям пелетки, честичко да поддържам интереса на рибите. И царевичка. Днеска ловя само на царевица. Ето закачих един шаран. Тук рибите са много бормери и варенето е много... доставя много адреналин. Е много голяма рибата, но е борбена. Ето кепчосах я. Ето шаранчето. Не е много голямо. Супер рибка. Супер здрава и борбена риба. Дано и утре да успея да ги фащам. Веднага ще капирам една топка
захранка с малко пелетки. И ще сложа и царевичка вътре в къпинга. Защото шараните умитат всичко отдолу. Ще се опитам да хвана още една риба и ще приключвам, защото вече става късно и след малко ще се стъмни. Ето е изтравта, на която хващам. Една царевичка. И така ще приключвам вече с риболова. Успях да фана някой друг шаран, да пробвам някои неща. Утре е състезанието. С малко ще извадя рибите, ще направя една снимка с тях и ще ги пуснем във водата и се подготвим за утрешния ден. Ето сега ще извадя рибите, които успях да фана днеска. Хубави шарани. Дано утре да успя да хвана повече. Ето ги рибките. Ето много красиви и барбени риби. Ще ги пуснем във водата. Много красиви риби.